И здравейте хора, аз съм Тони и както сте по заглавието на днескашния епизод, ще играем онлайн драфт, но слаб драфт. А именно ще ги избира моят приятел Коисея, който мога сега да се представи, докато Ейте, аз съм Колосей. така. Той ще избира моите играчи. На сляпо ние сме в момента сме в обаждане. Та почваме с схемата Коисей от 1 до 5. Знаеш как става, казваш и това взимам. Хайде казвай за Казвам. схемата. 3. Добре, трета схема с 5 защитника. Просто супер. Добро начало. Нека видим кой ще бъде нашият капитан зад епизода. Добре, сега имаш и 5 играча са хирота. 4. Добре, избра Жабер, който може би не виждам някаква особена Ужасен разлика. Те другите бяха Донован, Демси, Хамшик и Нур. Така че горе-долу едно и също. Значи нападателът до него ще бъде кой? Те не са много силни всички. 2. Две. Териер. Мартин Териер е. Почваме с единият опорен халф. Казай. 1. Избра Жуелингтон, който е окей. Другите избори бяха Енцо Фернандес, там дори още някакви. Зад нападателя кой ще играе? Тук има много добри пикове. 5. 5. Да. Росики. Това не го знам топ. Какъв е, ма. От вижте лига дава добри ликове. Зад нападател има окей статове. Значи кой ще е другия халф до Жуелингтон? 2. Някаква жена. Греги. Какви са тези рандоми? 8-2, брат. Десния ни бек. Почваме. 4. Избра между другото май е най-добрия или Дензел Дъмфрис. Един вкус е много добър. Да. Един централен защитник, кой ще бъде с това име? Казвай, няма много добри пикове, отца ти казвам. 3. Това май беше най-добрия. Мавропанос от Уест Хем. Така горе-долу стават нещата. До него кой ще бъде? Имаш един много добър пред останалите в сравнение с тях. 4. Не, брат. Това е Диего Карлос. 4-3 беше Тимбър. С Shadow. Нищо не. Другият централен защитник е... Те само жени май. Не, има един мъж. 2. Някаква жена, брат. Някаква. Комети. 6-2 пейс. Някакви трагични номери аргот. На левия бек мога да ни застане един Марко тази Road to the Knockout картичката, ако я познаш. 5. Не, брат. Някаква... Боатин. Ни Марко беше, но... И нека видим хора кой ще бъде вратара, поне за сега да е. Нямаш някакви много добри. 3. Нека вратар от Фиорентина. Може да вземеш Ортега беше. Нека видим кой ще бъде другия вратар. Добре, дори тези пикове, пак имаш Ортега, имаш Ареола. 4. Добре, избра Ортега, бе. Ареола беше 5. Направо стои. Сега ще го сложа направо. Значи следващият играч направо го скипвам. Той няма хубав играч тук, бе. Те ме някакъв 5-1 пейс. Казай. 5. 5? Ти точно той избравя, човек. 5-1 пейс някакъв чабот. Зле. Следващия. Те всички са леви бегове тук. 4. 4. Демарко, брат. То си няма да представя. Дори няма го играта. Няма се представя, ще го лик. Тук имаш много добри играчи. Мисъл, имаш Wirtz Team of the Week. 2. Не бе, човек. 2 някаква жена. Тя не има добри стата, ама Wirtz беше едно. Имаше има, не. Нищо да е. Та някак да ликна, за съжаление. Иначе има окей стата. Другия халф. Тук имаш Hudson Odoi. Ма той някак се ликне. Team of the Week. И някакви други. Казвай. 3. 3. Джани Райдърс. Който е окей. Предпочитам го слова него пред тази жената. Там ще дигна кемистрито на Дъмфрис. То Мартин Тейер с 0 кемистрито на напата много ме кефи. Кой си, ти си тук, брат, имаш много добри играчи, много добри, почти няма как да сбъркаш.
5. Добре, супер. Някакъв Виали, бе, някакво хиро картичка, някакъв нападател с Shadow. Нас па Shadow, с Хантър. Знаеш кой друг имаше? Мохамед Салах и Родриго. И Литман. Да, аз избрах най-слабе. Не бе, той е добър бе. Имаше някакъв дет видиш, той ни връзва много, защото всяка сега на Мартин Тейър плюс 6 кемистри. Много добре, той много добре си ликва там. Супер. Само трябва да вземем някакъв хубав централен защитник, защото те са много трагични. А сега даде само номер год. Казвай. 4. 4 ми. Някакъв от Брага. Някакъв виждат няма го игра най-вероятно. Не знам. О, тук мога да вземеш. Имаш един добър избор пред другите. Но пак всички са слаби. 3. Брат, браво бе. Избра точно толкова трябваше някакъв пич от Nottingham Forest, то бега ай на 95, то не е зле. Пък и се ликва. Само един централен защитник и супер. Само трябва ми някакъв добър централен защитник и всичко друго е топ. Дай казвай. 2. Брат, знаеш кой избра? То Ромео. Къде беше у Барса? 4 спейс. То беше, имаше добри карти преди. Той е толкова по-бавен от мене. О, може избереш Хари Магуар, който е 37 пейс. Ама единствен човек, който се ликва. Каза. 3. Не, избра някакъв кам. С 45 пейс, брат. Те няма го ползвам даже. Някакъв от Брюш. Тук мога да вземеш... Кой можеш? Не знам, казвай. 1. Избра някаква жена, де има окей статуя, но тя не умре от год. Някак да е ликна. Мале, тук имаш много добри избори, много яки избори, брат. 2. Ти избра някаква дебина, някаква жена, можеш да вземеш за Карият, има в The Week, Рикен, Хиро и Неймар. Ти вземам това. И кой се последен избор, нашия менеджер. Кой ще бъде? 2. Добре, Диего Симеона е нашия менеджер. За сега 26 пейс, то аз няма кой да смена, брат. То тази жена там, или мъж ли кой, аз дори забравих някаква жена от централен защитник. Ако имам централен защитник, бих я сменил, защото тя има много малко пейс тая. Това иначе колко кемистри? Иначе кемистрито е доста добре. За сега е 26 кемистри. Не е зле. Епа, като за слаб драфт е даже доста добре. Тук взимам някакви смени и слагам, ама... То аз надали въобще ще ги ползвам, брат, да ги слагам като смени. Аз нямам друг централен защитник, освен това, май. Аз да предикна Имам. ли докъде че стигнеш? Айде, предиквай кои сека. Трети рунд. Добре, до трети кръг. Добре, с трети опонент, добре. Айде, кои сека, че оставаме и така, брато. Бар. Ай. И така, хора, тук що свърши нашето бажане с кои сега, който ни избра този отбор, който е окей, мисъл, мен ме устройва. Защита ще сме малко взема, то ние играме с 5 защитника, така че би трябвало окей, ще направя някой друга къстъм тактик, хора, и се връщам да почвам да направя с първият опонент за днескашния епизод. И така, хора, това опонентът ни за първия кръг. Със сигурност много по-силен отбор от нашия, но ние няма да се предаваме. Ще играем. Имаме шанс да биеме, просто ще е много трудно. Ако опонентът е адекватен и може да играе играта. Мара, брат, гримвам удара и виж къде я праща. В нищото. Това ще е много мъка, човек. Аз съм с Джани Райндърс, брат, той е с Белингъм. Аз му взимам тук да тя остана в него. Няма, брат, някакво направя. Аз му взимам тук да тя остава в него, брат. Опа, айде. Браво то Виалио, брат. Гол, нали? Добре, доста окей.
Ай го топич. Той веднага влезне и изчисти топката. Грин таймнахме го, брат. Браво. 80 пейс, брат. Аз чух, що толкова бързо го настигнаха. Няма, брат, нямаше какво да направя. Мисъл, аз няма на кой да дам и да искам. Ми беше очаквано, брат. Беше очаквано то да му обърне, няма как, брат, просто тея. Оф. Брат, супер бавно. What the fuck. Му с една загуба, ама сами видяхте, че нямаш какво, мисъл, нямаш какво направя срещу този играч. Много бърз играч имаше. Да, нека да почнем с първия пик 8-4 по 2. Да видим какво ще ни даде. Добре, даде ни Мануел Нойер, което е окей, 8-6 карта. Ще го използвам за фолдър, надали ще го използвам да игра с него в FIFA, тук в мачовете. Почваме с Gold Pack. Така. Кой сега не позна, че стигна на трето място. Той отде да знае, брат, че има такъв отбор срещу нас. Така, даде ни някакви тъпи играчи, но това е Gold Pack толкова. То не е нищо няма в него. Ще ги използвам просто за фолдър. Те екипите бяха направи така, quick sell. Топич. Топич е го quick sell, въпреки че мога го в SBC. И това в Duplicate Storage, ама няма го такова. Даже имаме два пака в шопа, хора. Почваме с 7-5 по 2 пакета. Няма локаут. Не съм и очаквал да има. Добре, Гинтер. Окей, 8-2 карта. Ще послужи за някое SBC. 7-5 по 2 пак. Още един. Добре. Матеош Куня, това го имам тъй, че те ще ги оставя двамата в този SBC сториджа. Ще направя някаква SBC, ма да не знам. Така. Small Premium Gold Players пак. Аре, брат, дай локаут, бе, то няма да има локаут ли, бе, човек. Това право quick брат. Хора, така че имам коинс, ако имате някакви идеи за отбора, вече сте ми го видяли. Може би от миналите клипове или ако сте видяли отбора ми, да ми дадете някакви насоки. 80 плюс пакет. Нищо няма в него. Няма на серии. И сега, преди да преминаваме към големите пакети, ще отворим новите там два пака Packs for You. Ще отворим тези двата пакета. Първият пакет. Оп, локаут. Страйкър. Франция е пъп... Не. О, Атлетико Мадрид, брат. Ако беше Мбапе, мале Гризман, което пак е много окей. Гризман е много добър също. Ама, брат, ако беше Мбапе, мали, как ме скамнаха. Нищо. Мале. Мале, ако беше Мбапе, брат. Гризман на 110 така, най-малко. 110 как, което е окей, бетват по 100 каза него. Може би ще го ползвам, хора. Не знам. Ето вижте нов нападател. Открихме в лицето на Гризман. Брат, дори не искам повече, Мисля, ако беше в АП вече това... Аз миналата FIFA го бях пак на сайта. Но този пакет също ще го отворим обаче с FC Points. Дали мога да даде още някакъв локаут в него? Не, нищо не даде. Кам някакъв. Нищо не даде, нищо. 4 day loan. Добре. То се така, кой е така. Ще вземем без. Те са окей.
ПЗ не е слаб. Много да, не мога го ползвам, ще имам много по-силни играчи, не? Мале. Сега ще отвориме 7-5 по 10 пака. Няма локаут. Човек, сега ако не ми яде локаут до края за това, че ми даде Гризман. Кай Уокър, хора! Кай Уокър! Айде нощта! Кай Уокър не е май много ефтин. Бе, май не е много ефтин. 70, 60, 5-70 Кай Уокър. Браво бе, ес бе човек бе. Još някакви други пичове направо. Добре хора, пакнахме Гризман, Кай Уокър. Отваряме са, кой да отворя? Мега пакета. Какво да отворим? Дай ми локаут, моля те. Брат, не ми даде локаут от мега пак ли бе? Не. Мартин, не брат. Рер мега 8, 7. Ще отворим ето. 75 по 25. Тук ако даде локаут, може да са толкова много неща за един този локаут. Локаут. CDM. Не бе, не то бе, не най-слабия локаут бе, не 8-6. Не бе човек бе, как ще ми даде този смотан локаут? Чакай да е някакъв по-висок рейдът. Нищо, имаме тази жена някаква. Тази изглежда са окей статуя, тя нищо не струва. И Трипиер, Франк Еси. Има някакви играчи, има... Не знам брат, смисъл сега ако даде нещо готино от тези пакетите. Почваме с мега пакета. Нищо не даде брат, нищо не даде, нищичко, не бе. Не бе човек бе. Какви сте бе? Дали няма ги си. 8-2 по 3 брат, моля те нещо. Не бе човек, как няма да дадеш нищо бе? Да, това го взех от тези виситата, брат. Канте е окей. Мисъл, не, май няма как да го ползвам, защото имам по-добри хаване, ама Канте е pretty fine, брат. Мисъл, не бе, брат, той ми свърши батерията на джойстика при последните пака. Стой сега ще... Таком. Слабо джойстика се зарежа. Окей, Кантето. И последния пак, Rare Mega пак хора. Нищо не даде тук, брат. Даде ми 8-4 сигурно, или 8-5, 8-3. Брат, нищо не даде от 8-3. Не, от този пакет трябва да даде нещо, брат. Някак да... Нищо не даде. Не, човек, бе. Как така, бе? Как така, бе, брат, бе? И какво стана някакъв силвър пак, къде нищо направо го слипвам. И нищо. Добре, има 110 кама, сега трябва да си купа някой от това, от La Liga. Или да купа пакет, ма той кой пакет да купа, брат? Аз то при си го взимах. 84 от хая. Тук може да яде много яко локаут. Но... Но дали какво хора? Сега ще дошла, си купа FIFA Points и ще си вземем това пакета. Така хора, купих FIFA Points, 200 FIFA Points и сега ще отворим този пакет. Но яде локаут. Не брат, не ни даде бе, не бе. Сега ще ми е дава някаква тъпоти 8-4 или 8-5. Жиру брат, даде ми Рубен, не виж, вече го имам. Той дари не ми на трейда, бо. Поне даде някой от рота до нокаут.
Не, брат, те даде най-слабите играчи в този пак. Вземам Ван де Бик, ма той за нищо не става това. Той колко пари е Ван де Бик? Не. Не пока колко пари е. О, нищо бе. Все. Окей. Мисъл, pretty fine неща взехме. Дали си вземаш ли? Но няма какво готино да се пакна от този пакет, брат. 25к мога да си купа някакъв много як футболист. С тия 25к, брат. Ай, дали си ми изпълни някакъв обжектив случайно. Мога да е още някакъв готин пак. Не мисля, че съм. Май се дълго бяха така. Значи сега да видим какво ще правим, че положението не е много добре. 4 лиги тук трябва да се маха много тежко, някой трябва да се маха. Кими той е контузен. Той ще го прах. Що на толкова малко... Да, защото махнах това. Защото на момент да си ми изкара при картон и играх за Марко. Хора, това ми е отбора сега. Не знам, в следващия епизод, ако съм правил някакви промени, ще ви покажа цяло нови отбор. Благодаря, че гледахте, аз бях Токстани. Чао и до следващия път.